59-годишният Георги Георгиев е направил забележка на двама циганина, които са крадяли орехи от неговата градина в село Екзарх Антимово. Те обаче са го заплашили с саморазправа и дори със смърт. По-късно Георги е бил причакан на края на населеното място по пътя за село Смолник. Там циганите са нападнали колата, която е шофирал, а след това са го прибили с дървени прътове. Мъжът е загубил съзнание. След това е намерен от негови съселени, които веднага са алармирали спешна помощ. Докаран е в бургаската болница, все още в безсъзнание. Оказана му е спешна помощ в шокова зала. Оказва се, че има спукани ребра и частично разкъсан бял дроб. След това състоянието му е било стабилизирано. Значи полицията е на първо място, тя трябва да свърши работата. Затова циганите те винаги го правят това нещо, значи внимание не им се обръща. Страхувате ли се там, където живеете от тези малцинства? Специално аз не се страхувам. Останалите по-възрастните или по-младите? Да. Понеже има и много кражби по къщите, в селата. В момента Георги Георгиев е приет в хирургическото отделение. Той е под постоянно наблюдение. Този случай е поредният, който доказва, че в България циганската престъпност е напълно извън контрол. Липсата на адекватна политика при управляващите доведе до това положение, което поставя циганския етнос в привилегировано положение в сравнение с българите. Криворазбраната толерантност и купуването на гласове превърнаха този проблем в истинско бедствие за цялата нация.